В абсурдна ситуация се оказаха жителите на мездренското село Ребърково заради невъзможността да се движат по обновеното трасе Мездра-Лютидол от международния скоростен път Е-79. Строителната фирма е затворила подходите на селото към главния път с купчини пясък и така хората могат да се движат единствено през обходните маршрути, както и когато беше затворен участъкът за ремонт. Че ще караме по нов път? Еми не караме по нов път. Трошим си колите през Крета, Павлочи Челопек и така. Обикаряме. Съответно ставаме и по-рано, нали, за да си караме, където трябва да ходим на работа, да си караме децата на градини, на училище и така. И информация какво се случва няма. Каза, че ни е МАК 16 и това. Какво ни е МАК 16? МАК 16, да. Засипаха ни изходите, входовете изходите. Седат полицаи, ако минаваме ще ни губят и така. И пак ще си ходим през Павлочи Челопек, през Цанивите на Крета. То ни се налага постоянно да пътуваме Мездра, Враца, постоянно най-елементарното за лекар, до аптека, до училище, до детски градини. Тук имаме много семейства с деца. Постоянно ни се налага. Всички хора от близките населени места очаквали с нетърпение пускането на обновеното трасе, за да се придвижват нормално, а не по обходни и разбити пътища. Въпреки поставената временна маркировка се оказало, че няма указателни табели за затворените изходи към селата. Невена била една от многото пътуващи, която разбира, че няма отбивка за село Ребърково, когато е на пътя. Посока от Враца за Ребърково, както си пътувах, бяха пуснали тировете, беше страшно, пепел. В момента, в който трябваше да отбия за Ребърково, това нямаше как да се случи, защото видях, че засипам пътя. Продължих посока Лютидол и там вече по обходния път се прибрах. Без да сме информирани, без да има табели предупредителни, че е затворен пътя посока Ребърково, просто никаква информираност. Много от хората в района работят в завода в Ботевград. Шофьорите на автобусите, които извозват работниците от близките села, предполагали, че ще бъде отворен входът за Ребърково. Ако не бях се обадила на шофьорите, за да минат през Крета отново, за да ме вземат, нямаше да отида до работата. Никой не ги е уведомил, че тук е затворен. Същата била ситуацията и с училищните автобуси. В понеделник вчера мъжът ми изкарва детето, седат 40 минути на център и се обажда, че няма автобус, който да стигне до тук, да ги вземе децата. Еми нищо, задържахме ги два дена вкъщи. И така ще продължават нещата. Никой не ни информира, че точно за нас няма как да се случат нещата, нито да излезнем от Ребърково, нито да влезнем от Ребърково. Чакахме го с нетърпение този път. Ние живеем точно под трасето. Беше ужасно от гърмежи, от буклук. В момента са направили едни купчини точно над домовете ни. Бунища, пълни бунища. И накрая какво? Нищо. За нас няма. Такова трасе е изградено с 50 км, защото няма акт 16. Тук ни казват, нямате акт 16, затова няма да се пътува. Еми, Ребърково Крета има ли акт 16? Това ли е проблема с акт 16? Ние колко време пътуваме през Ребърково Крета? Ще го насипват. За какво ще го насипват? Да ни пуснат от тук да минаваме. Иванчев, къде е Благоевград, който е шефа на тази рота? Защо го няма тук? Да дойде да даде отговори. Кой го интересува народа, дали страда или не страда, дали се чупат колите и се не чупат колите. Тук постоянно идват хора, ядосват се, буксуват. По цял ден е така, ние си караме из дубките и управия няма. Нашите имоти граничат с главния път Е-79. Ограничението беше 40, сега вече минават с 140. Проблемите обаче не спират до тук. Отводнителните канавки от скоростния път минават на хората в имотите. Защото там, където живеем ние, водоводителната канавка слиза точно на пътя, има стари къщи, с камъните сигурно ще падат и ще бъдем затиснати, няма да може да стигнем. А след наводнението от 3 юни до ден днешен нищо не е направено по улицата. Всъщност затворените входно-изходни пътища от Ребърково към Е-79 нямат документ акт 16 и се води по документи строителен обект. Отвореното трасе Мездра-Лютидол също няма акт 16 и на практика трафикът се осъществява през строителен обект. Въпросният пътен възел, на който се намираме в момента, аз се надявам до 20 на дни да бъде отворен за движение. За хората от Ребърково и Крета? Да. Тъй като има довършителни дейности, които не могат да се изпълняват при пуснато движение. Укрепване на откоси, освещение. Добре, само да кажа, че 20 дни, след 20 дни, а пък се очаква да се затвори пътя след около 30-40. Пъти ще се затвори, когато се ремонтират обходните маршрути, които до сега бяха използвани. В село Горна Кремена има един мост, който трябва да се изгради.
Така че се надявам до 2 месеца отново да бъде затворен пътя, за да се довършат нещата. Заради временната организация на движението, допустима скорост за движение 50 км в час, а след като бъде готов, разрешената скорост ще е до 80-90 км в час. А на хората от Ръбърково им остава да изчакат до 11 март, когато се очаква селото да бъде свързано с главния път.